Сред последните ремонтирани улици в Шумен са тези в квартал Дядово. Ремонтът на 11-те отсечки е излязъл 125 000 лева на общината. Принципа на избора е най-развалените улици. Значи тия, които просто не са асфалтирани с години и там, където е най-голям трафика. Сега имаше и улици, които асфалтирахме в крайните квартали, в крайните улици и основно големите дупки. Пет от улиците са преасфалтирани изцяло машинно. Това са Люлин, Чапаев, Огражден, Лиза Чайкина и 3 март. На последната улица живее Лазар Лазаров. Може би от 2005 година, тук до сега никога не е кърпена даже. Познайте тук, приятели, от 90-та година сам не е пипал нищо. Лазар е доволен от ремонта, тъй като често му се налага да поправя колата си. Именно заради състоянието на улиците. Отчаиващо. Почти навсякъде. Като махнем главната улица. Средствата, отделени за асфалтиране на улиците в Шумен и кварталите, бяха в размер на 720 000 лева. 200 000 лева бяха отделени за улиците в селата. Там е направен ремонт на главните пътни отсечки от общинското предприятие Строителство и благоустройство.